Здравейте всички! Радвам се да видя толкова много хора в Кино Кабана. За последно тази година, за последно сме навънка, така че наслаждавайте се на хубавото време и най-вероятно на алкохола, който може би не трябва да се наслаждавате чак толкова на него. Но се наслаждавайте. Днес събитието ни се казва Нищо страшно. Това е първото ни събитие от месеца на здравето в Рацио. За тези от вас, които за първи път идвате на наше събитие, малко контекст, ние се занимаваме с култура, етика, наука от вече горе-долу около 12 години. Даже преди около месец и нещо, мисля, че направихме 12 години. 12 години вече е един много неприятен тинейджър, така че малко се адаптираме с факта, че са минали цели 12 години. Това, което правим през последните години е едно портфолио от неща. Опитваме се да правим събития като днешното. Правим подкасти, видеа на N на брой различни теми. Най-често свързани с наука и технологии и съответно тяхното влияние върху обществото. Сега, стараем се да ги комуникираме по начин, по който нали, все пак се разбираем, интересни, не дай си Боже, интересни, нали, с променлив успех. Надяваме се днес да ви е интересно. Това, което ние днес ще се опитаме да засегнем е какво всъщност представлява страха? Откъде проистича страха? Какви са съответно различните ефекти върху здравето ни, върху нашите взаимоотношения, поведението ни? Какъв е културния бекграунд съответно за страха? Сигурно се чуете защо по дяволите в месеца на здравето, което е нали, месец септември за нас, говорим за страх. Честно нямам никаква идея. Може би защото трябва да е страх за здравето или нещо подобно. Извинявам се още от сега, тъй като съм бекъп водещ в последния половин час, така че всичките тъпи шеги, с които ще трябва да се справите, горе-долу са... просто това е едно от тия неща, които трябва да понесете. С мен обаче, за сметка на това, ще се присъединят двама силно подготвени души, едно динамично дуо, Благой Иванов и Светлина Колева. Начинът, по който ще протече събитието, е в три части. Първо ще имаме сегмент от около 30 минути, който ще е заедно с Благой. След това ще имаме 10-15 минути почивка, в която да се почувствате хора, да си вземете още алкохол и потенциално да се разходите, да се простъпчете. След това имаме сегмента, който е със Светлина. И накрая ще направим една кратка дискусия, която ще първо по серия теми, които са допирни между тях двамата и съответно на теми, които вие може евентуално да им зададете. Начинът, по който може да задавате въпроси е на слайда slide.do с код FEAR. Страх. Тъй като наистина съм ужасен в това да запаметявам дълъг текст, ще направя едно интро по най-долния начин, ще го прочета. А именно, интрото за Благой Иванов. Значи Благой, още известен като Бла, е автор вече на серия книги. Един от тях е сборника Добрите, лошите и грозните. Поне знам аз кои съм. Комиксовата колекция Седем градски греха. Автор е също така на няколко художествени книги, като психотрилър Мазето, семейната драма Крехар, а през 2021 и на Плюшеното приключение, което е първата детска книга на Благой. Освен всичко друго, той е активен деятел в сайта Операция Кино. В Операция Кино се занимават с серия доста интересни неща, като кинокритика, коментар и прочее. Доста интересен подкаст имат, вече над 100 различни епизода, така че ако употребявате подкасти и съответно видеа, това може би ще ви е интересно и на вас. Един така малък фактоид. Всъщност Благой е един от първите хора, с които започнахме
изобщо изначало да правим рацио събития. Той беше от първия ни така, инициативен комитет, с който започнахме всъщност да изследваме какво по дяволите искаме да правим. Дали събития, дали някакъв друг тип съдържание. Мислихме даже да правим текстове и така нататък, което беше ужасна идея. Се радвам, че не го направихме. Но да, Боа беше един от първите хора, които всъщност повярва, че има смисъл в това да се говори изобщо за наука, съответно за влиянието върху на науката върху културата ни и върху различни етически проблеми. Дами и господа, Благой Иванов. Едно, две, чуваме се. Когато човек пуши преди ефир, се случва това. Между другото, книгата е 7 градски гряха, не 7 градски граха, но почти оцели. Здравейте, приятели на здравия разум и на нездравословните удоволствия. Както стана дума, аз съм Благой Иванов, ще си говорим за страшни неща. След мен Светлина Колева ще говори повече за научната страна, аз ще говоря повече за поп-културната страна на страшното. И мислях всъщност да започна с един въпрос, който е много подвеждащ. Ще го задам, без да ви се налага да отговаряте с дигане на ръка. Дали ви се е случвало някога да си представяте, че искате да убиете някой? И тук си представя как никой не дига ръка, т.е. респективно само един човек дига ръка, респективно всички останали, които не вдигат ръка, лъжат. Това, че някой път сме ядосани на шефа си или на някой, който ни е засякал на улицата, искаме да го убиеме, не е тревожно. Тревожно е, когато превърнем желанието в фантазия и тази фантазия започне да ни тормози твърде много и накрая решим да я реализираме. Но всъщност това, което е по-важно, когато решим да си представим едно чудовище, ако някой дойде и ви каже представете си чудовище, първото нещо, което хората си представят, обикновено е нещо такова. Вампири, варкулаци, зомбита, Борис Карлов като мумията и така нататък. Тези чудовища са ужасно симпатични, имат невъобразим чар, поп-културен потенциал, пазарен потенциал и така нататък. Има ги в митологиите, има ги в романи, филми, къде ли не, в комикси. Но тези чудовища не са страшни, защото тези чудовища, както знаем, когато достигнем The Age of Reason, както казва Джордж Карлин, ние разбираме, че те са просто само единствено някакви интерпретации на някакви наши вътрешни демони и разбира се, могат да бъдат форма на забавление. Има обаче един тип чудовища, които съществуват, те са реални, те са несравнимо опасни и е много трудно да избягаме от тях. Това са такъв тип чудовища, като тези двама хубавци. Подчертавам хубавци. Тед Бънди и Джефри Дамър всъщност са едни от най-известните серийни убийци, но те са според мен са хубави. В смисъл, не са непривлекателни, не са уродливи. Няма някакъв проблем първоначално, като ги видиш и си кажеш, нещо не е наред при тях. Напротив, те са много добри социални хамелеони. Тед Бънди в ляво и Джефри Дамър в дясно. Хетеросексуален, хомосексуален серийен убиец. Понеже много ми е писнало от културни войни, за мен няма никакво значение каква принадлежност имаш. Единството, което има значение е какво правиш на хората около себе си. Тези хора са правили ужасяващи неща, както много добре знаем. Обаче, споменавам ги не случайно. Те са един колективен образ в една книга, която аз написах. Тук ще си позволя да си прибутам нещо мое, но просто няма как, защото е свързано с темата. Тед Бънди, чаровен, харизматичен, чаровен тавтология, извинявам се, чаровен, интелигентен и привлекателен мъж, който имал сериозна приятелка. Всъщност той на пръв поглед е бил съвсем адекватна част от обществото. Потенциално тук сред нас има един Тед Бънди, може би двама-трима. Той обаче е имал нужда да прави неща, които са строго морбидни, наранявал е хора, предимно жени. Обаче, когато хваща Тед Бънди, той дори в ареста, дори след присъдата си, продължава да прехвърля вината на някой друг. Той не поема отговорност за своите действия. Той казва, мене ме поквари развлекателната индустрия. Мене ме поквари порнографията. Порнографията ме направи серийен убиец. Предполагам, всички сме серийни убийци по тая линия. Обаче, дори когато всъщност има едно прословото негово интервю, което се случва деня преди да го екзекутират, и той дори там продължава да казва, не, вижте, аз съм жертва, аз не съм причинител на зло, аз съм жертва и съответно трябва да ме съжалявате. Това е много типично за повечето психопати, те са манипулатори до последно.
Обаче, Джефри Дамър не е точно това. Джефри Дамър е точно обратното. Тук, между другото, е момента, в който ще спрете да ме харесвате, ако изобщо сте ме харесвали. Сериала Дамър е пълна чалга, забравете го. Джефри Дамър е човек, който не изглежда като психопат, когато го погледнеш. Всъщност той е ужасно културен, много лайкабъл пърсън, когато си говори с тебе, е така. Просто седнете и си говорите с него. Той какво е правил? Той е ходил в гей барове, закачил се с някакви хора, прибирал ги вкъщи и оттам насетне R-rated movie. Но Джефри Дамър, той е много по-честен. Ако мога да кажа, че уважавам някой в сериен убиец, колкото и странно да звучи това изречение, по-скоро уважавам хора като него, защото той дори в ареста, дори когато е осъден, дори когато е в затвора и дава интервюта, защото и с него има интервюта, мога ги гледате в YouTube. Аз ги знам на Изус, което предполагам говори много лоши неща за мен. Но интересен, много интересен субект. Той казва така: вижте, ако трябва да обвинявате някой за убийствата на Джефри Дамър, това е Джефри Дамър. Аз не съм бил нараняван, нямам травмирано детство, противно на някои тъпи сериали. Аз просто съм се родил така. И това е най-ужасното нещо. Ти не можеш да разпознаеш патърн, някакъв модел, при който той е това, което е. Той най-вероятно е генетично увреден. И има доблестта поне да понесе отговорност и да каже: да бе, пичове, просто съм такъв. И когато го питат: добре, де, ти би ли продължил да убиваш? Хубаво ли, че си в затвора? Така, много е хубаво, че съм в затвора. Ако бях навън, щях да продължа да убивам. Нещо повече, повечето му жертви, преобладаващата бройка от неговите жертви са хора, които са цветнокожи, и когато стават известни убийствата на Джефри Дамър, естествено веднага някакви по-пробудени хора почват да обясняват как той всъщност убива от расова омраза. Няма нищо такова. Той казва: не, аз опитвах да се прибера в къщи с най-красивия човек от гей бара, който съм посетил. С други думи, по-скоро това е авторасизъм, не си е падал по бели хора. Но, защо ги споменавам? Защото в романа Мазето, който написах, е главният герой е комбинация от тези двама души. Главният герой е хетеросексуален бял мъж, ерго абсолютният злодей според либералния Запад. Той е човек, който има живот, има работа, има до себе си половинка, много е влюбен, много е обича, всичко е точно, обаче той има нужда веднъж месеца поне да ходи и да убива жени, просто защото е такъв човек. И когато в някакъв момент той стига до някакви изповеди пред читателя, той казва: никой не ми е виновен, аз сам съм си виновен. Тоест модела на Тед Бънди по линия на неговия модус операнди и модела на Джефри Дамър по линия на това как се самоосъзнава и самоопределя. И всичко това го казвам, защото когато Мазето излезе, всъщност в момента, в който тая книга я пуснах за печат, си казах: абе, аз какво правя? В смисъл, как ще се възприеме? Защото това беше преди 3-4 години, точно мито движението беше назряло на Запад, много у нас все още не толкова, но си казах: хората, които ще прочитат Мазето, ще си казват: това е проява на лош вкус, защото това е главен герой, който разказва тази история. Читателят потенциално е емпатичен към него, потенциално, не непременно. Сигурно супер много хора ще са възмутени от всички възможни супер креативни убийства на жени в тая книга. И когато книгата излезе, за моя най-голяма изненада, и бих казал дори приятна изненада, първо отзивите бяха много положителни. Този нелеп скриншот, с който прибутвам себе си допълнително. Това, между другото, е индикация как се приема книгата. Това не е индикация дали книгата е добра. Времето отсъжда дали едно произведение е добро. Но хората я приеха добре. Между 70 и 80% от хората, които са прочели тази книга, са жени и са я харесали. Дори ми пишат много често, казват ми: супер е, кога ще напишеш продължение и така. И се сетих веднага за едно нещо, което е добре изследвано явление. Ето това нещо. Хибристофилията. Или синдрома на Бони и Клайд, когато имаш тежки, много тежки провинения, хора, които са извършили ужасяващи престъпления. И в много случаи това са мъже, които са серийни убийци или серийни изнасилвачи. Много добър пример е Ричард Рамирес, The Night Stalker. Ужасно същество, който когато се озовава в ареста, после когато го съдят и после когато е в затвора, той получава стотици любовни писма, обяснения в любов, предложения за брак и всичките до едно са от жени. И се оказва, че съществува и такъв садомазохистичен фетиш при жените специално към насилници. Колкото и да е политне коректно това, то е наблюдавано, има го. С което обаче, понеже ви казах, че културните войни супер много ме дразнат, не означава, че мъжете нямат същите или поне подобни парафилии, да го кажем. Повечето хора, които харесват Чък Паланик, както е правилното, но невежите издатели са го превели Чък Паланюк. Повечето хора, които четат Боен клуб, книги изпълнена с невъобразимо насилие, са мъже в младежка възраст. В тази книга знаем, има страшно много насилие, нихилизъм и така. Това, разбира се, е сатирично, може много да се разсъждава
за посланието на Боен Клуб. Според мен основното послание на Боен Клуб е, че хората много лесно стават подвластни на идеолози и на манипулатори. Много ми се искаше тук да илюстрирам с размазаната физиономия на красавеча Джаред Лето, обаче снимката е толкова отблъскваща, че си казах, че ще могат да ме канцелират, затова все пак избрах корица на книгата. Книгата е страхотна, филмът е страхотен. С други думи, жените имат своите фетиши, които са привидно морбидни, мъжете също ги имат, мъжете обожават супер много насилие, гледат такива неща и прочее. Обаче сега ще дигнем малко залога и ще кажем, че всъщност децата много обичат страшни истории. Децата не обичат садомазохистични истории, поне повечето деца. Лектора след мен, Светлина Колева, тя ще каже повече дали това е вярно твърдение или не. Но децата обичат страшни приказки, предания, народно творчество. Направо им светват очите, колкото и да ги е страх, на тях супер много им харесва. И благодарение на това, че децата харесват страшни истории, разни хора стават мултимилионери. Това е Робърт Стайн, известен като детския Стивън Кинг, който е написал няколко стотин, без да преувеличавам, няколко стотин кратки романа, в групирани в различни поредици. Имаш Goosebumps, очевидно най-известната му поредица, имаш Fear Street и прочие и прочие. Goosebumps се превръща в изключително успешен франчайз. Имаме сериали, имаме филми, които отново и отново се връщат на пазара. Поне 15-ти на книги от поредицата Goosebumps са издавани на български език. Силно ги препоръчвам за злояди читатели. Ако имате злояди читатели около себе си, особено ако са невръстни, макар че аз не съм невръстен, продължавам да го чета с удоволствие, Робърт Стайн е наистина добър вариант да преборите предразсъдъка към четенето по принцип. Неговите книги са изпълнени с всякакви чудовища, призраци и така, но те са направени изключително чаровно, симпатично, достъпно. Там по-скоро страшното е някаква форма, нещо да бъде хумористично. И всяка една глава в Goosebumps обикновено завършва с така наречения клифхенгър. Ти нямаш търпение да разбереш какво следва след това. Но понеже споменавам Робърт Стайн и неговата поредица Goosebumps и го сравних с Стивън Кинг, няма как да минем без прословутия цар на ужаса. Всъщност всичко на Стивън Кинг с много малки изключения е издавано на български език. Една от малкото книги, които не са издавани, е именно Dance Macabre, която книга всъщност е писана в края на 70-те, излиза в началото на 80-те и е нещо като есеистичен обзор на страшната, не само литература, на страшното изкуство. Комикси, филми, сериали, книги и прочие, и прочие, и прочие. Сега, Кинг прави нещо, което според мен е полезно. Тук там има спорни мнения за някои неща. Той, примерно, не харесва Заклинателя, което само по себе си е дилбрейкър за мен, но за Заклинателя съм малко пак ще го спомена. Тази книга, той се опитва чрез нея да класифицира страшното, по някакъв начин да даде някаква по-ясна представа как функционира то като модел на разказване и, разбира се, стига до трите основни неща. Страха, ужаса и погнусата. Сега, някои хора смятат, че третото е проява също на лош вкус и не трябва да се използва. В киното отвращението в хорора се среща в така наречените гор филми, експлойтейшън филми, сплатър киното и прочее и прочее. Има много примери за това. В литературата отвращението се среща в един литературен жанр, който е жанъра на непрокопсаниците в литературата на ужаса и това е сплатър пънк жанра. Автора Ричард Лейман е представител на така нареченото отвращение в литературата. Какво означава това? Вие сте в една двуетажна къща насред нищото, сами сте в къщата, по презумпция сте сами, но както някой някъде някога беше казал, не е страшно да си сам в тъмното, страшно ако се окаже, че не си сам. И вие чувате на втория етаж някакъв странен шум, който не би трябвало да е там. Това е страха, това е съспенс. Нещо се случва ужасяващо, обаче не знаете точно какво. Т.е. вие все пак сте преди всичко само единствено оплашени на този етап. Обаче следващия момент се случва ужаса. Ужаса какво представлява? От втория етаж по стълбите слиза един уродлив бабаит с мачете в ръка и на лицето му пише сега ще заколя. Това е ужас par excellence. Няма как да го обясните по някакъв рационален начин. В този момент, ако не сте парализирани от страх, ще се опитате да избягате. И стигаме до отвращението. Този потенциален сериен убиец, който е в къщата, ви хваща за косата, отсича ви главата и започва да пие от трахеята ви кръв. Стигаме до отвращението. Всяко едно от тия три неща може да работи в зависимост от това как е написана книгата и от какво книгата има нужда. Всяка една история е подвластна на своя логика. Добър пример за комбинация от трите неща при Стивън Кинг, Гробище за домашни любимци, абсолютен шедьовър, и Играта на Джералд. Двете, може би, най-мрачни книги, които Кинг някога е писал.
Само, че това не ни дава отговор на въпроса защо ние се кефим на тия неща. Аз обожавам и двете книги, които споменах, и въобще всякакви такива истории. И не само аз. Страшно много хора. Стивън Кинг също като Робърт Стайн е мултимилионер. Има три неща, които ни дават до някъде представа. Стимулация, която се случва чрез симулация. Тоест, ние живяваме нещо, което не е реално. То е виртуално по някакъв начин. И в това нещо ние може да изживеем нещо. Тук преминаваме към второто нещо. Новите изживявания, казано на книжовен български experience. Ти си стимулиран от някакво дразнение. Чрез това дразнение стигаш до новите изживявания. И тези нови изживявания могат да са всичко, но нека не забравяме, въпреки че в живия живот се случват ужасни неща. Повечето неща, които се случват в хорър филмите и хорър литературата, не се случват на повечето хора. Особено ако има свръхестествени неща. Те е ясно, че са по-скоро ирационални. Обаче мен трето нещо най-много ме гадаличка. Флирта с табуто. И между другото, разбира се, всеки, ако някой каже, ма чай са, тия неща не важат само за хорора. Естествено, че не важат само за хорора. Те важат за изкуството по принцип, но хорора много силно ги експлоатира. Флирта с табуто. Табуто е нещо, което, ако някой ви каже, че в изкуството трябва да има табу, то някой трябва да си замине. Не е за тук. Не ме кефи. Табуто е много важно нещо. То е страхотна творчески двигател за всеки един човек, който иска да каже нещо, да покаже нещо, да изрази себе си. Лолита на Боков е история за педофилия. И ако някой ти каже, не мога пишеш за педофилия, било той художествена литература, няма да имаш шедьовъра Лолита. А Лолита е страхотна книга. Флирта с табуто е нещо, което ни дава възможност да обсъждаме теми, които по принцип ни е неудобно да обсъждаме. И това е супер. Така трябва да бъде. Но дори и тези неща не ни дават ясна представа, защо именно страшното ни привлича. Един датчанин, Матиас Класен, се опитва да отговори на този въпрос. Матиас Класен е човек, който... Той е професор по литература, обаче има много изострен интерес към когнитивната психология, поведенческата съответно, еволюционната биология. Той прави много проучвания, разпитва страшно много хора, пита ги пичове, дами, вие харесвате ли страшното, защо го харесвате и така. Оказва се, че между 50 и 55% са много възторжени, дигат ръка, казват да, ние харесваме страшното. Около 20% казват, еми не мога да отговорим на този въпрос, най-вероятно се притесняват да си признаят, че обичат морбидни истории. И има едни между 25 и 30% хора, които казват, не, ние не харесваме страшното, или както аз определям тези хора, не особено нормални хора. Матиас Класен пише тази книга, която е по-скоро академична. Oxford University Press издава тази книга, ако това трябва да е все пак индикация за нещо. Той пише и популярна, която не съм е чел, нямам представа, симпатично заглавие, симпатична корица. Неговата теза тук, доколкото знам, е, че ако сте невротични, страшните истории ще ви помогнат малко да туширате вашата невроза. Малко на модела клин избива. Или на модела на хомеопатията, не знам. Ужас. Така, как ти бе? Матиас Класен, това е пича. Тук чете Стивън Кинг, не. Тук чете Джо Хил. Джо Хил е доказателство, че кръвта вода не става. И когато той прави тези проучвания, се оказва, че наистина все пак има страшно много хора, които харесват страшни филми. Ето тук е един интересен пример. Опашка от хора, които са супер навлечени. Това прилича повече на Кристалната нощ. Това е 73-74. През декември 1973 излиза Заклинателят, известен още като Екзорсистът. Говорим за филма. Книгата излиза две години по-рано. Абсолютен 100% ще използвам цинизма шибан шедьовър е Заклинателят. Филм, който отблъсква, скандализира. Хора излизат в истерия. Има хора, които, това е документирано, са припаднали, докато са гледали Екзорсиста. Аз между това гледах този филм с майка ми, беше много awkward. Особено сцената с дефлорацията. Но това е филм, който наистина успява да провокира обществото, не само в Америка и по принцип. Заклинателя се превръща в бокс офис феномен. Защо? Каква е причината? И тук Класен казва така, вижте, има определени центрове в мозъка, които ние знаем, че тези центрове реагират, когато имаш стимули, които страх ме от тъмното, страх ме от някакъв непознат шум, страх ме от нещо, дори не съм сигурен какво е то. Той прави паралел с нашата праистория. И това, което той казва като обяснение, като причина за страшното, е нещо, което на този етап аз би го определил повече като хипотеза. Ние все още нямаме категоричен отговор на въпроса защо ни привлича страшното и защо обожаваме, поне някои от нас,
да се стимулираме по този начин. Когато отидеш в... Когато искаш да вечеряш, минаваш през Лидъл, пазаруваш си, качваш се вкъщи, готвиш си и шанса да бъдеш наранен в процеса на задоволяване на твоите инстинкти за оцеляване, в случая да се нахраниш, и няма никакъв шанс да те... Най-вероятно никой няма да те нарани. Най-ново те убие опашката в Лидъл. Обаче преди няколко хилядолетия, 10, 20, 30 хиляди години, за да се нахраниш, трябва да минеш през това. Това между другото е Зденек Буриан, един от най-великите палеохудожници. Тук искам да кажа, че Владимир Николов, който е палеохудожник и палеонтолог, е сред нас, Влади, специално заради теб, Зденек Буриан. Тези праисторически хора, които се опитват да се преборят с една пещерна мечка, е, разбира се, много хиперболизиран пример, но ние трябва да си дадем сметка за нещо, което е очеизвадно. Днес живеем по-добре, отколкото в по-голямата част от предишните истории на човечеството, особено когато говорим за праисторията. Тогава почти всичко е можело да те убие. Сега не чак така, макар да информационния потоп, който ни облъчва през цялото време, да ни кара да си мислим, че е иначе. И той казва, Матиас Класен казва така: има едно нещо, което е една система, еволюирала система за страх. Ние трябва да развием инстинктите си да се страхуваме, ако искаме да оцелеем. Това е нещо, което и Майкъл Шърмър го казва в една книга "Вярващия мозък". Той го казва по линия на суеверието. Те се припокриват малко нещата. Ако ти се страхуваш в праисторията, дори да е само превантивно, шансът ти да оцелееш е много по-голям. Само че премествайки се в големите градове, в едни потенциално по-безопасни ареали на местообитание, на нас този инстинкт за страха става почти рудиментарен и евентуално може да залине, да атрофира. А ние имаме нужда от него, защото в някакви ситуации може да ни се наложи ние да се възбудим по линия на този инстинкт и да се предпазим от нещо. И той казва така, всъщност хорър литературата, хорър изкуството, между другото тук много исках да вкарам на екрана да се вижда сцена от български филм, публиката щеше пак така да реагира. Това, че ние гледаме такива филми, четем такива книги, означава само единствено, че това е инстинкта ни за страх в тестови режим. И ние го поддържаме по този начин жив. Ние инстинктивно се привличаме от страшното в една безопасна, контролирана среда, за да можем да опознаем себе си, да знаем повече за начина, по който ние бихме отреагирали, какво бихме си помислили, какво бихме направили, ако реално тази ситуация ни се случи. Независимо дали става дума за среща с вампир или среща с психопат, самите инстинкти са идентични или най-малкото сходни. И по линия на това, разбира се, имаме пантеон от хорър икони, които се превръщат потенциално и в бокс офис злато за много режисьори. Матиас Класен казва така: хорър литературата и хорър изкуството и хорър киното е като да си, като да тренираш на сухо за евентуални ситуации, които могат да доведат до това да се подмокриш. Не в сексуален смисъл да се подмокриш, а да се напикаеш от страх. И смятам, че това е една добра хипотеза, едно добро обяснение защо потенциално ние се страхуваме и обичаме да се страхуваме. И смятам, че това е едно добро обяснение защо тази индустрия продължава да е толкова успешна. И ще завържа със следното нещо. Как тече времето само? Дадоха ми знак, значи не бързам прекалено. Ще завърша последния начин. Вижте, а дори да не ви харесва хорър киното или хорър литературата, ако вие си пуснете един страшен филм и сте в компанията на потенциален обект на желание, дори този филм да е тъп, ако е достатъчно страшен, има голям шанс накрая с въпросния обект на желание да се напазите под завивките. Което е най-хубавото нещо. Така че да, страхувайте се, понякога е секси. Мерси много. Грях. Дами и господа, Благой Иванов, ако все пък искате да сте от тези 80%, които да притежават негова книга и да му пишат постоянно по Фейсбук, там мисля, че има още една, така че мога да заповядате, най-вероятно може да го изнудите за един автограф или съответно персонални контакти, Viber, Messenger, очевидно това е популярно, така че може вече да ги имате. Също така, да напомня за тези от вас, които все още не са си представили за някакъв адекватен въпрос, които да зададат на Благой или съответно на следващата ни лекторка, може да отидете на сайта slide.do с корче fear.
Също така, днескащото ни събитие, отново искам да споделя, е с подкрепата на Столична програма на култура, така че благодаря на държавата, че прави неща, така че ние да може да съществуваме. 10 минути почивка. Здравейте отново! Продължаваме напред със следващия ни гост, Светлина Колева. Светлина е доктор по психология, преподавател в Софийския университет и е психотерапевт. В изследователската си работа тя се интересува от тъмната страна на човешката личност и нейните прояви в взаимоотношенията с хората. Публикувала е серия книги по темата и съответно сега има удоволствието да е наш втори лектор. Светлина, заповядай. Благодаря. Здравейте. Трябва да го включа. Не, то се е включило. Вълнувам се много. Мисля, че има и някакво притеснение. Дали е точно страх? Вие как усещате страха обичайно? Някъде в тялото. Нямаме звук. Може би е добре заради малката публика. Ясно обаче разпознаваме тук какво изпитва човек. Очи, широко разтворени, или е ужас? Може би е ужас. Благой говори много за така връзката между тези две преживявания. Случва се, страха е такава базова емоция, която ни служи да ни предпази от опасност, която е там, налична, до такава степен, че нямаме никакво съмнение, че трябва да направим нещо, за да се спасим. Обичайно мислим за борба или бягство. И имаме телесна реакция, която ни подготвя да се изправим срещу тази мечка, ако тя е тук. Тази мечка може да е човек. Може да е човек, който познавате. Може да е човек, който обичате. Може да е друго животно. И може би е малко по-лесно тогава, когато непознатото не се повтаря този стимул, който да събужда цялата реакция на стреса в организма, който ни подготвя да се справим с тази опасност, която е наистина тук и сега. Бягството, от друга страна, също е много добра реакция тогава, когато онова, което е много страшно, е наистина там. Има доста интересни изследвания, които ни показват, че всъщност ние не винаги показваме по един и същи начин емоцията страх. Които, така да се каже, поставят под въпрос универсалността на разпознаването на страха във всички култури. Тоест не винаги страха ще бъде с тези отворени очи или с отворената уста. Обаче вътрешното преживяване на страх е нещо, което ние усещаме и което ни подпомага да се справим с опасността. Тоест, страха, най-просто казано, ни служи да ни пази. Тезата, която ще застъпя по-нататък днес, е, че всъщност има случаи, когато страха, неговата липса, е опасна за нас. И това е един термин в психологията, който пряко се свързва с психопатията. И беше ми много приятно да слушам Благой, тъй като психопатите обичайно не преживяват страх, така както ние го преживяваме. Ако се приписваме към групата на хората, които имат по-ниски нива на психопатни черти. Но така, имам един дефект и то е, че понякога се отплесвам. Ще се запознаете вече с него малко по-нататък. Та да се върна на страха. И страха всъщност пази ни, обаче може да бъде и до такава степен, че да ни стопира да живеем живота по начина, по който бихме могли да го правим. И тогава страха от вроден предпазен механизъм, да го наречем така, може да ограничи социалните ни контакти. Има много хора, които се страхуват от паяци
И това може да премине в термин, който да до такава степен да бъде интензивен страха, че да се нарича фобия. Всички сте чували за фобиите. И фобията е тогава, когато дори само мисълта за паяк събужда в нас една тревожност, която може да стигне дори до такива симптоми, които са чисто по кожата. Човек почва да се изпотява, почва да не може да мисли рационално, почва да се тревожи и да привижда опасности дори там, където ги няма. И общо взето, разликата между тревожност и страх е тогава, когато нямаме ясен стимул, от който аз да се предпазя. В тревожността има една дифузност, която прави така, че човек да бъде бдителен. Човек е постоянно на щрек. И си го представете това състояние, което съм сигурна, че всички сме изпитвали. Когато от всеки ъгъл аз си мисля, че може нещо да ми се случи лошо. Това напрежение, защото те като свързани преживявания, в литературата различни изследвания показват наличие от слаба до умерена връзка между двете, между страх и тревожност. Това преживяване е активирало нашата нервна система. То седи в нас. И в страха аз имам два изхода. Най-общо казано, два много така прости изхода. Или се бия с тая мечка, или с този човек. Някой ме е бутнал на количката на опашката в Лидъл, аз се обръщам, казвам му нещо, или решавам да избягам, защото този човек най-вероятно ще ми навреди. Ако е по-силен от мен, е по-умел и така нататък. В тревожността това напрежение седи. В главата ми има мисли, които са в голяма степен ирационални. Аз ги привиждам, оголемяват се и те стопират моето действие. До такъв момент, че могат да ограничат значително социалните контакти на хората. И вие знаете за това как има хора, които имат голяма трудност да излязат от вкъщи, защото смятат, че продавачката ще им се присмее, няма да успеят да кажат каквото искат да кажат. Тоест, страхът в неговата крайна ирационална форма, болестна в смисъл на това, че пречи на начина, по който ние да живеем един живот, който най-просто казано е относително щастлив, да бъдем свободни, това е голямата цел на психотерапията, да бъдем по-свободни в собствените си избори, тревожността в нейната крайна форма ни спира. И тогава, дори може би, ако някой има фобия от змии, тази картинка, изключително естетична, за него ще бъде крайно неприятна. И сега отивам на липса на страх. Звучи супер. Мислех си за поговорки в нашата култура. Имаше едно мечка страх, мен не страх. Пашата обича смелите. Не съм сигурна дали беше пашата. Обаче, какво всъщност представлява липсата на страх? Липсата на страх е такава нечувствителност и такава липса на нормативна реакция на стимули, които са заплашителни, така че прави човек да предприема действия, които потенциално са рискови, които могат да навредят както на самия него, така и на хората около него. В много ранна възраст изследванията показват, че липсата на страх може да бъде забелязана. Типично 2 години, период в който детето трябва да се опитва да се учи на някакъв контрол. И ние се радваме тогава, когато детето почва да ходи само, и да контролира тялото си по отношение и на отделителните функции. Обаче децата, които имат тази характеристика, която отварям скоба, има генетичен компонент и изследванията показват, че се предава по майчина линия. Децата, които имат липса на страх, ще са децата, които ще се качат най-нависоко на площадката, за ужас, може би, не знам дали на собствената си майка, но на всички други, и вероятно и на нея в някаква степен. И ще изглежда до такава степен приключенски, че ние може да се почувстваме много завладени, да ги адмирираме. Той ще бъде някой, който ще покори света. Тази обаче липса на страх. Тук е едно симпатично момиче, което дали как ще си пуснеш ръцете, като се качиш първия път на пони. Тоест, в нея виждаме неспособността или този дефицит да се прецени реално какво се случва.
което е пряко свързано с невъзможност да се оценят последиците, които биха друга дума за последици, биха се случили от това мое действие. И ако всичко бъде мислено само през посока това съм аз и това е моят живот, може би до тук е окей. Обаче ние не живеем сами. Този младеж е изключително симпатична снимка, обаче дали ако това е вашето дете, бихте се радвали то да гушне крокодил? Пипа е с гола ръка тази акула. Не знам дали виждате. Като илюстрация на липсата на страх. Един стимул, който в крайна сметка е безкрайно заплашителен. Тоест тези ниски нива на страх са свързани с невъзможност да се преценят реално последиците. И такава една реактивност, която обичайно ние притежаваме при хората, които имат ниски нива на страх или липса на страх, отсъства. За тях онова, което е страшно, не е страшно за нас. Което е пряко свързано с това, защо търсиме такива преживявания, за да можем да, да възстановим баланса или една хомеостаза на това, което е обичайното ниво на възбуда, която имаме. И тук мисля, че много, много може да се свържи с това, което говори Богой. Хората, които имат ниски нива на страх, търсят стимулиращи преживявания. Възбуда. Възбудата, която обаче не е сексуална, която така да се чувства жив. Ще се качиш на най-високото място, защото тогава, когато се качиш вече там, освен, че усещаш, че можеш, има и една друга характеристика, която се свързана с, която се открива при психопатите, които са доста така успешни, може би не е най-добрият термин, но относително социално добре функциониращи. Те са много умеят да предразполагат, същевременно с това търсят да доминират. В една от най-съвременните или може би влиятелни теории за психопатията има характеристика, която се нарича дързост. И тази характеристика е едновременното наличие на устойчивост на стресогенни стимули в комбинация с желание да покажа, че съм нещо повече от другите. И това реално е доста потенциално, така социално не толкова приемливо. Ние всички ще бъдем, може би, много благодарни, ако тук сега се случи нещо, което е заплашително, некъде гръмне нещо и има някой около нас, който не загуби самообладание и ни каже сега от тук тръгнете, не се блъскате и ни изведе. Тоест някой, който може да не се страхува, може да бъде доста полезен. Но ако същевременно същия този човек се опита след това да ни подреди в редици, да ни каже кой какво прави и да се възползва от тази си устойчивост на стресогенност, тогава е риска. И може би част от нещата, които ни привличат в дързостта, е, че не е нещо, което ние притежаваме. Ние искаме да го имаме, може да искаме да имаме една частица от него и тогава е връзката с смелостта, защото те не са идентични понятия. При смелостта аз усещам страха, разпознавам, че стимул е доста опасен, че за мен има заплаха или усещам тревожността си и правя съзнателни усилия да надскоча онова, което ми е трудно, така че да направя един свободен избор, същевременно мислейки за онова, което следва. Проблема на липсата на страх също така обаче е, че той е свързан с това, че не мисля, харесвам и правя го. Мислете си малко за това, искам нещо, взимам го. И то е като... В моето семейство има един израз, който е твърд съединител. Така и не разбрах точно какво значи твърд съединител по принцип. Обаче, когато питах, ми обясниха, че веднага залепвало. На психологически език това означава, че между стимула и реакцията няма нищо. Тоест, ние това го наричаме ниша психична функция. Искам нещо, взимам го. И в импулсивността реално няма един промеждутък или представете си го като балон, който да ми каже, сега, да си задам въпроса, подходящо ли е? Как ще изглеждам? Как ще се почувствам? Какво ще е отражението на тези действия, на моите действия върху другите? А просто аз искам и го правя. Тук съм сложила една картинка, може би, чакайте малко, тук не съм го подредила много добре.
Ето, искам и го правя. Не, нали, тук се вижда може би много, много ясно как импулсивността реално не е нещо, което можем да му се възхищаваме. Ще се върна малко. Предупредих ви за тази разбърканост. Така. Позитивните страни на така, липсата на страх, тези дълбоки гмуркания, колко минути издържаха хората там? 3 минути и нещо ли? 13 минути, забравих колко беше. Толкова беше шокиращо откритието, че някой може да се гмурка толкова дълбоко. Вероятно, може би преживява страх, обаче замислете се, бихте ли го направили. Аз търся да има дъно или поне приблизително близко дъно. Смелостта, от друга страна, в тогава, когато се опитваме да предизвикаме себе си, може да бъде доста близка до липсата на страх. И си мисля, че малко разликата е между това къде се катеря, от гледна точка на екстремните спортове. Защото една от проявленията на липсата на страх е в нещата, които правя, т.е. какви хобита си избирам. Ако се катеря без предпазители, това е доста различно, отколкото и ако има някой, който ме осигурява. Тук ми се струва, че тогава, когато опасността е доста налична и всъщност мога да падна спокойно, и то по един такъв начин, който да бъде фатален, означава, че моите нива на страх, т.е. като личностна черта, диспозиция, не са много близки до масовите. Това може да бъде, можем да го видим и в паркура, предполагам, в някаква степен, докато тук обаче все пак трябва да държим главата си, че близки понятия са. Психологията не е точна наука, хората са различни, както проявлението на страх на един и същи човек в различни ситуации може да бъде различно. Понякога може да не разберете, че някой се страхува, понякога може да е абсолютно видимо, понякога и самият човек може да не знае, че точно в този момент се страхува, ако чувството е премесено с други чувства. Дали е вярно? Щом като съм безстрашен, доминирам. Да, там е проблема на липсата на страх. Защото изследванията показват, че видимата липса на страх на 2 години, съчетана с родителстване, което не е позитивно, което е фокусирано по-скоро върху ограничения и наказания, може да доведе до прояви на коравосърдечност, което е липса на емпатия, която е ключовата характеристика на психопатията. И ние това го виждаме в лонгитюдни изследвания, което означава проследяваме едно и също семейство, детето е на 2, детето е на 4, детето е на 10. И ние виждаме стабилно тази характеристика. Тоест, липсата на страх не е нещо, което изначално можем да му се възхищаваме. То може да бъде много модифицирано тогава, когато родителят успее да приеме си, да разбере всъщност какво преживява детето. Че детето има нужда от тази стимулация и да потърси други начини, в които да направи всъщност едно културно в смисъл на възможност да съществува в нашето общество дете, така че да си дава сметка и за преживяванията на другите. Ясно ли стана от това? Не знам дали стана ясно, ще разберем после на въпросите. Да. Бързо палят. Бързо палят хората, които са така безстрашни, защото имат желанието да са в центъра. И от това бързо палене обаче може да ги тласка допълнително към търсене на все нови и нови преживявания, които да носят това ниво на възбуда. И това може да бъде филми, няма проблем. Може да бъде и други неща, които да носят в себе си всеки път утвърждаването, че аз мога повече. Обаче трябва да се опитвайки се да го разберем, виждаме, че всъщност това разчитане на опасността, то не е налично. И не е налично при психопатите, защото първо ние имаме в мозъка си едни части, които разчитат опасност близка или далечна, но психопатите просто те не виждат страха по този начин, по който ние го виждаме в другите.
не отчитат ситуацията като заплашително за самите тях също. Трудно разпознават емоцията на страх в другите хора. Между другото и отвращението по същия начин. Така че, Благой, това е към тебе. И интересното е, че може да се ангажират във всякакви поведения, които да бъдат най-разнообразни, потенциално вредни. Могат да са и много, много, много така правещи ги граждани на света. Ще пробвам различни неща. Ако успеем да модифицираме липсата на страх по един позитивен начин, това ще бъдат хора, от които ние имаме нужда, хора, които ще помагат. Защото да си избереш такава професия означава, че това преживяване за тебе не е толкова страшно. И така, сега, тук ще отворя една малка скоба. Защо липсата на страх? Липсата на страх в едно изследване, което проведох не отдавна с юноши, защото предимно изследванията ми са с юноши, предсказва желанието за така ангажиране с дейности, които са садистични по характер. Не в нейните крайни форми да наранявам другите хора, но да гледам, това са така наречените викарни форми на садизъм или такива, в които някой друг извършва действието и аз получавам възбудата и удоволствието от чуждата болка, без сами аз да го причинявам. Липсата на страх предсказва ангажирането в такива неща. В най-безобидните им форми е нещо от типа, замислете се защо игра на тронове има такъв успех. Виждаме насилие в крайна бруталност. И има, не знам дали сте виждали, но аз покрай един ресърч видях, че в YouTube има клипчета, които са от типа на 10-те най-задоволителни, най-така satisfying, носещи задоволство, убийства на Ая Старк. И те са брутални, нали? изключително естетични. В крайна сметка обаче става въпрос за едно брутално насилие. И ние го носим, защото садистичните наклонности могат да бъдат мислени като личностна черта, т.е. в субклинични форми, което означава не ни пречи да функционираме, живеем живот като част от обществото, ходим на работа, грижим се за близките си, но имаме нужда да изпитваме това удоволствие от нараняването на някой друг. В неговите, може би, доста приемливи форми за нашето общество понякога, да съм много саркастичен, може да бъде садистично, много съм умел с думите, да унижа някого, ако му причинявам болка и това ми носи удоволствие, това е садизъм. Тая липса на страх предсказва желанието човек да гледа такива клипчета понякога. Те малко така се разделят на две форми. Едното е садизъм, който е изобразен във филми и друг тип художествена продукция. Има обаче, знаете, и клипчета, които са реално насилие. Някой снима съученика, който го ритат в училище. И това клипче се разпространява и всички. Всички, които го гледат, те от психологическа гледна точка подкрепят насилника. И ако почнат да го разпространяват допълнително. Обаче, изпитвайки удоволствие от това, че го гледам, това вече садизъм. Този садизъм, това, което е интересно, че колкото повече се ангажирам с гледане на такива филми в юношеска възраст, е вероятно това в един момент да не ми стига. Тоест, възбудата от това да не е достатъчно да върне онази хомеостаза, която на мен е така или иначе ми липсва, тъй като имам ниски нива на страх. И аз е по-вероятно да почна да правя други неща, които са нараняващи другите. Така че да мислим малко за тази липса на страх по един хем приятен начин, от гледна точка на това, че това може да носи ползи на хората. От друга страна да имаме едно на ум, че върви с определени, така, ще да кажа, как се казват, не, на листовките странични ефекти. Да. Майче е това. Мога още да говоря, не знам дали има време, не знам. Не ми дадохте знак, какво да ви разкажа още. Ох, какъв вид.
Виж сега, притеснявам се и почвам да мисля за вицове. Аз щях да разказвам за фобиите, на малкия Ханс, обаче, може би, не ми... има ли време? Така. Аз понеже си мислех за това да не стане много дълго и в моето субективно преживяване много дълго съм говорила. Та, фобията, тъй като е ирационална, може да направи така, че да спре, това го казах, човек да живее живота си така какъвто е. В предварителния ни разговор си говорихме за това как Фройд има един случай, който е от малкото описани случаи, всъщност единствения, който на дете, въпреки че не го е анализирал самия Фройд, а бащата на детето, това е случай на малкия Ханс. Ханс имал фобия от коне. От конете, които си фантазирал, че ще го ухапят, които ще... Същевременно, ако се седна каруца, тази каруца или файтон във Виена, ще падне, ще се създаде един огромен шум, до такава степен, че отказвал да излиза от вкъщи. През анализата на детето се открива, че всъщност тази фобия от коне е, понеже е Фройд, когато аз изключително уважавам, не го приемайте погрешно, тази фобия е фобията от бащата. Всичко се случва в една възраст, която е докато малкият Ханс е на около 3,5, в крайна сметка съвпада с едиповата фаза. Страха от това, от коня, нали, коня реално няма никаква опасност от него. Коня си върви, но моята мисъл, че коня ще ме охапе, което всъщност не е конкретния кон, а е баща ми, който ще ми отмъсти за това, че аз искам да го изместя от ролята му на мъж на майка ми и искам да взема неговото място, прави така, че Ханс плаче, не може да ходи никъде, създава проблеми на цялото семейство, докато не се разбере, че всъщност в него едновременно се борят желанието да притежава майка си, само че не го мислете в сексуален смисъл, защото в крайна сметка, когато Фройд говори за сексуалност, той говори за стремеж към удоволствие и ние бидейки живи, се стремим към удоволствие. Нещо да ми се случи приятно, да преживея нещо, което да ме накара се чувствам жив. Та, желанието на детето е да бъде до майка си, тъй като тя е нормативният обект на любов на тази възраст. И първи обект на любов при момчетата, той е първи обект на любов при момичета, там после се случва една трансформация, но това е друга тема, няма да влизам сега в нея. Та, проблема на малкия Ханс е, че той се страхува от тези коне, но той се страхува от баща си, който ще му отмъсти, защото, и тук е интересното, Ханс едновременно се страхува от баща си и се страхува за баща си. Защото в нас има една фантазия, която, когато ние обичаме някого, никога любовта не е чиста. Не е само любов. Нали? Това не вярвам, че шокирам някого с него, с това изречение. Дори и моето собствено дете, което много го обичам, понякога до такава степен ме дразни, до такава степен ме фрустрира, ме се чувствам безпомощна, че ми се иска да го няма. Нали? Това е много ефемистично казано. Тоест, във всички нас има една амбивалентност. И в страха от и страха за бащата, малкият Ханс си фантазира, че баща му, понеже той е баща му и е в тази възраст, баща е равно на Бог. Той разбира неговите мисли и знаеки какво се случва в главата му, ще му отмъсти. Защото моята враждебност има такава една сила, както малко в типа на тези книги Тайната, които силата на мисленето, абсолютно характерен за когнитивното развитие в ранна възраст. Тоест, каквото си помисля, то ще ми стане. И малкият Ханс си мисля, че понеже той иска баща му да умре, което е тайното желание, за да може да бъде до майката, той ще умре. Обаче, понеже баща му знае, че той си мисли тези неща, най-вероятно ще му отмъсти. И този конфликт блокира. И тук е малко правя препратка към това, което ви казах за тревожността. Защото в крайна сметка фобията е един интензивен страх, който няма реален обект, от който аз се страхувам, защото бащата на малкия Ханс няма да го обезглави или да му отмъсти в такава степен. Но той ме спира да се движа. И същевременно вътрешно има едно движение, което всички сме го изпитвали, когато тревожността е налична. Когато Фройд съветва бащата, да кажа на Ханс,
какво преживява. Че всъщност Ханс иска да баща му да го няма и той да вземе неговото място, но това не е възможно, защото в нашия закон, закона на хората, инцеста не е възможен. Тоест никой не се жени за майка си и за баща си, за братите и сестрите си в нашата култура и за братовчеите си. Като пораснеш по-голям, ще си намериш твоя жена, твой мъж, така. Според ще да отворя скоба, според възприятията на семейството. Та когато тази истина се даде с една перспектива за бъдещето, фобията постепенно губи силата си. И Хан става отново едно нормално дете, нормално смисъл, не потиснато от страха и може да се движи свободно. Така че това беше нещо, което щях да казвам, което забравих. Не знам, да. А може би беше най-страшната част от цялата. Мислиш ли? Добре. Аз лично няма да спя днеска, така че правете с тази информация, каквото прецените. А напомням, за тези от вас, които имате въпроси, аз имам въпроси. Сайта slide.do с код FEAR, съответно всичките ви ваши екзистенциални, ужасяващи въпроси, е редно да бъдат зададени към Светлина, а може би и към Благой, но не. А също така, ако тази тематика ви е интересна, имаме още едно събитие, което е през септември, което се казва Monsters on the Couch, с един наш добър познайник, доктор Брайан Шарплес, който ще говори точно за психопатологии в различните им супер странни проявления, включая в киното. Така че ако се интересуват от такъв тип теми, Monsters on the Couch, RACIO.BG. Имаме още 10 минути почивка, след тези 10, може би 15 минути почивка, продължаваме напред с дискусия, заедно с Благой и Светлина, в която ще заходим към допълнителни нюанси на темата и отново напомним вашите въпроси. До след малко. Здравейте отново! Продължаваме напред с нашата дискусия и Q&A, класическата българска дума Q&A. Нещо, което забравих да спомена в предишната почивка, също имаме книги и на Светлина Колева, садистични наклонности в юношеска възраст, брутално. Както тя каза, това не е четиво за свободното ви време, може би част от тези графики може да индикират конкретно това. Така че ако имате несвободно време, можете да си вземете книгата на Светлина Колева от нашия магазин. Ето там. Та, хора, започваме последната част на нашето събитие. Искам да посрещнете с аплодисменти нашите лектори Светлина Колева и Благой Иванов. Феноменално. А, че готино! Благодаря ви, приятели. Паси. Става се по-гадно между другото, не знам как. Да. Аз лично не съм готов, така че може би в кумулативно ни прави не готови. Ще започна с най-очевидния въпрос според мен, който естествено е към Благой, нашия първоначален провокатор на събитието. Защо аджеба си мислиш, че хората не обичат страшното? Мисля, които не обичат страшното са ненормални. Мисля, какво по дяволите те накара да кажеш тая простотия? В смисъл, ясно, че искаш си еджи. Окей, ако някой е взел на сериозно моята реплика, този някой да се успокои. Това беше преди всичко шега. Но, може би всъщност е и форма на комплимент. Ако не се интересувате от хорор изкуство, може би просто вашия инстинкт за самосъхранение е достатъчно остър и нямате нужда от тъпи филми, не знам. Междуто тук колегите от апаратната, нарите, които познават съответния характер Благой. Абсолютно гениално. И неговата любов към българското кино. Да, както и да. Преди да продължим с въпросите от вас, имам аз някои неща, които искам може би да поизчистим, тъй като поне за мен от вашите две представения не успях да го осмисля.
Сега ние успяхме да направим някакво разграничение на видове страхове. В смисъл, голяма част от тях бяха свързани с по-скоро някакъв физически страх. Нали? Идва мечката, мамата си трака, нали? Идва мечката, ужас. Нали, някой там ще ни убие, Джефри Дамър, нали, той не е окей, неща се случват. Обаче има серия такива, които са просто ирационални страхове, които са, нали, не бих казал, че са толкова еволюционно очевидни. Не знам. Мисля, примерно, едно от по-класическите неща са нали, такъв екзистенциален страх просто от това, че абе, живот. Съществувам и е гадно и просто е, неща се случват. Нали, някакъв тежък нихилизъм се случва. Нали, този страх в същата класификация, изобщо това страх ли е всъщност, по начин, по който ние се страхуваме от мечката, по който ние се страхуваме от другия, или това е някакво друго животно, това е някакъв друг тип нещо, което всъщност ни води до тревожност. Това страх ли е изобщо? По-скоро е тревожност. По-скоро е тревожност. Да, да. Тоест, ама свързано ли е с... свързано ли е по-скоро с смъртта или по-скоро е свързано с нещо по-различно? Тук се едно се отваря пространство за една анализа на някой, който го няма. Като Хауърд Лъв... За един приятел питам. Хауърд Лъвкрафт е типичен пример за такъв човек, да. Той се страхува от това, че съществува. Хауърд Лъвкрафт е моят приятел от преди 140 години, да. А, малко по-малко, но да. Да. Не съм сигурна, че разбрах въпроса. Идете ми, ако имаш този тип страх от съществуването, дали по същия начин борави с физиологичното ти аз, нали, по начин, по който фаща мисъл, страхувам, да кажем, е от сянката в парка, от нещото, което, нали, може да ме убие и така нататък. Защото няма някаква директна опасност, нали, не е еволюционно нещо, което идва и ще ме претрепе утре. Няма лъв в храстите, но същевременно с това нещо ти изпитваш тази, дали ще е тревожност или страх и така нататък, то съществува. Защо по дяволите съществува? Ами тук се отваря пространство всъщност за нещо, което е доста сериозно, и това е така трансгенерационното пренасене на травмата. Това, което изследванията показват, е, че за жалост травматични преживявания в ранното детство, дори три поколения назад, променят нашото ДНК. И ние можем да имаме така понякога доста ирационални страхове, които да се отключат в възраст, която да е близка или идентична до възрастта на някой наш прародител, примерно бабата, която не сме познавали, или там колко поколения са назад, не мога сега да го сметна, който му се е случило нещо и аз преживявам всъщност неговия страх, защото това цялото не е било изказано. И може да имаме едно такова обяснение, защото когато тревожността дойде, тя ни спира. Нали? Между борба или бягство имаме някаква опция за действие. Реално деструкцията идва тогава, когато ние се застопоряваме на едно място и не се движим. Ако се замислите в първия епизод на Jurassic Park, имаше една сцена, в която един, може би, тиранозавър Рекса, който, нали, най-страшен... Зависи коя сцената, ще ти кажа веднага. Момиченцето просто се забута някъде. Не е български филм. Не е български. Знаеш го, да. И седи... Запушило си, нали, сложило си ръцете върху главата, скрило се, т.е. нямаме онази експресия на страх, която обичайно знаем, но всъщност това е пълен ужас, с който тя седи и опасността идва, и аз не се движа. Така че нямаме, нищо не ходим, на никъде не ходим, нищо не се придвижваме, нямаме свободен избор. И ако аз седя в очакването, че света, нещо, живота е лош, той ще ми се... той от всякъде ме дебнат опасности, което да, потенциално е така, но ако това постоянно го мисля, аз съм в това състояние, което е идентично на момичето, виждащо динозавъра. Което може да няма пряка връзка с моя живот в момента, но да има връзка с живота на поколение назад. Знам, че звучи супер странно, изследванията обаче това показват. Тоест малко да мислим за поколенията също назад. Тоест, до голяма степен това, което казваш, е, че всъщност има обективна причина да се страхуваш, просто тази обективна причина е била обективна за някой в нашето близко или далечно минало. И тъй като контекстът е изчезнал, ние просто наследяваме целия шит. Факт, понякога. Страхотно. Целият шит. Ти го каза. Не, просто не мога да... Това е... Само...
Само смешки. Шики и закачки. Междуто, една от нещата, които не го споменава в цялата ти там пледуария, нали, с различни примери през филми и така нататък. Според мен един от най-добрите примери, и то не толкова пример, по-скоро показно за, нали, какъв начин се държат серийни убийци, нали, съответно цялата тази динамика, която ти описа при Джефри Дамър и така нататък, което виждаме, нали, при серийни убийци, съществуваше в Mindhunter, един сериал там с два сезона, който според мен беше брутален. Сега не знам това колко е достоверно гледна точка на, нали, на психопатология и така нататък, но не знам дали ти имаш някакъв контекст за това. Аз споменах колко много мраза Дамър сериала с Иван Питърс, се каже, това се тая. Дамър наистина за мен е абсолютна чалга, защото той губи нещо, което спомен е много ценно при интерпретацията на тия истории, които са базирани върху реални събития. Той губи автентизма си още в първите 5 минути. Mindhunter е нещо много специално. Ако трябва да търсим доказателство за Бог, Mindhunter. Бог иска сме щастливи, имаме Mindhunter. Обаче има някакви кретени от Netflix, които спряха сериала след втори сезон. Mindhunter според мен е добър не само защото много добре интерпретира, защото той все пак е художествен сериал, това не е документален филм. Той интерпретира, било то Чарлз Менсън или някакви други, аз забравих да спомена Чарлз Менсън по отношение на това, че получава фен писма. Той се жени в затвора за някаква негова фенка, която влиза за да се оженят. Mindhunter успява да развенчае мита за серийния убиец. Чарлз Менсън не е нищо повече от клоун, макар и изключително харизматичен клоун. И той го показва това по много ясен начин. Това първо и второ, според мен, Mindhunter успява по много кинематографичен начин да го представи. Хем е художествена интерпретация на тия реални персонажи. Хем по никакъв начин не спекулира с техният демонизъм. Докато в Дамър още в първите 5 минути го виждаш главния персонаж, си кажеш, аз не бих му позволил то да ме доближи, камо ли да ме черпи нещо. Mindhunter според мен е много близък до автентизма и според мен заради това е много добър сериал и може би според тази причина и не е успешен сериал. Той не беше толкова зрелищен и толкова лесен за повечето зрители, а е абсолютен 100% шедьовър. Както разбирате, ние сме на процент към продуцентите, звучи ужасно, на Mindhunter, така че гледайте Mindhunter, ние получаваме някакъв дял от вашия subscription на Netflix. Така, едно от нещата, които мисля, че го имаше конкретно при Светлина в презентацията, което е, че страхът е, що годе, универсално във всички култури. Нали? Всички хора се страхуват под някаква форма, която ние може да охарактеризираме, че е сходна. Само че, нали, можем ли все пак да си представим, тъй като серия от другите емоции, които ние изпитваме, по-скоро имат някаква фундаментална разлика, която особено гледаш култури, които не са западни, нали, особено в Азия и прочие, имаш много по-различен подход към някакви чувства или съответно има много по-голямо разграничаване на типовете чувства. В този смисъл, страха е ли нещо, което, нали, е много по-разслоено в някои други култури? Имаме ли нещо, което може да вземем като пример, нещо, което ние асоциираме като страх, което приема при други култури не работи баш по същия начин. По-скоро се асоциира с нещо по-положително или обратното. Доста труден въпрос. Не знам. Аз сещам обаче за един пример. Какво давай? Има един прекрасен южнокорейски филм. Между другото, Южна Корея, те са абсолютни факири по отношение не само на киното. Цялата им поп култура е много силна, но имат и много силни неща, които са отвъд комерциалното. Има един филм, който се казва The Wailing. Риданието, примерно, трябва да е превода. Няма официален превод на български. The Wailing е филм, който разказва за една по-скоро пасторално ситуирана такава хорър история, хорър драма в едно селце. И там има сцена на екзорсизъм, която няма нищо общо с екзорсизма, който познаваме от било то западния, в частност католическия така легендариум, защото екзорсизма очевидно е някаква форма на, макар и институционализирано, но все пак суеверие. И в The Wailing, всъщност, според мен е хубавото е точно това да вижда се тази разлика в културите, как интерпретира един и същи тип суеверие. Страха от обсебване от някаква нечиста сила. И според мен аз го дам за пример този филм, защото той много добре показва от една страна колко силно е киното на Южна Корея и от друга страна каква е тяхната култура, каква е тяхната динамика по отношение на суеверия, вери и там каквото друго съседите, религии и прочее.
Дам го за пример това, защото малко и много е свързано. Да, това е по-странно. The Wailing, наистина превъзходен филм. Там има един, тя е 10-минутна сцена на екзорсизъм, която, пак казваме, кардинално различна от това, което сте виждали, аз споменах в моята презентация за Заклинателя. Нищо общо няма и въпреки това е супер въздействаща и е супер естетизирана същевременно. Така че според мен корен е идентичен, интерпретацията варира. Ако с едно нещо може да се тръгнете от днескашното събитие, поне с серия препоръки за филми. Така, и сериали, че, да. Дали, плюсове и минуси. Ще започна лека полека да размесвам и някои от въпросите, които вие сте задали с моите въпроси. Може ли вторичната загуба на страх да е признак на психологично заболяване? Например, как влияе депресията на страховия отговор? Това е зададено от Никола. Не знаем кой е Никола. Благодарим му за този въпрос, нали? Така казват политиците. Доколкото при депресията има цялостна, така, в крайната клинична картина на депресията има цялостна загуба на желание за живот и стремеж за търсене на нещо, което да ми се случи и да доведе до възбудимост. Обичайно един човек, който е депресивен, няма да тръгне да прави неща, които са рискови, освен в момента, в който е решил да вземе крайното решение да спре съществуването си. Тоест, няма да е онова, което е характерно за липсата на страх, че търся стимули, които да ми донесат възбудата и, иначе казано, не реагирам обичайно на обичайните заблушителни стимули. Така че по-скоро по този начин си мисля, че следят нещата с депресията. Едно нещо, което по-скоро ще представям, че и двама ви имате някакъв ангажимент по него, може би и по серия други, но в момента наистина ние живеем по-скоро в най-безопасното време, което може да си представим. В смисъл, колкото я дърпаме назад, 50, 100, 1000, 10 000, 100 000 години, нещата не са били супер. В смисъл, нали, всички сме наясно с наратива, че нали, на времето колко беше хубаво, нали, мамата се трака. Не, беше ужасно. Това обаче какво отношение има наистина към страха? По-малко ли се страхуваме в момента? Нали, когато има повече социален ред, то, че теоретична безопасност, нали, имаме някакъв левиатан в държавата, нали, който се опитва да запазва ред и така нататък. Това всъщност води ли и можем ли да знаем това, дали води до обективно по-малко страх при хората или липсата на обективни стимули, които водят до страх, всъщност създава някакви такива false positives, които надмогват цялото нещо. Тук Светлина вероятно ще ме коригира, ако не съм прав. Според мен в съвремието ни много повече имаме тревожност, mm-hmm. отколкото страх. Mm-hmm. И това е потенциален проблем, но той според мен е резултат от спокойствието, а не е причината не е в това как живеем, а по-скоро това, че всъщност през последните, може би, стотина години живота ни се подобри. Но тук ти можеш да кажеш повече. Според мен е повече тревожност сега, отколкото страх. Да, със сигурност е тревожност. Това, което цялото преживяхме покрай пандемията, когато врагът е невидим, всеки е потенциален враг. И мисля, че всеки може да се обърне към собствените си преживявания, да види как хора, които иначе съвсем така близки, нормално функциониращи, изведнъж преминават някакви крайности и как тревогата, която за тях истинска заплаха, до такава степен се усили, че те спряха да бъдат. Нали? Те са живи, но всъщност спряха да живеят. И си мисля, че всъщност става дума за засилена тревога. Имаме много неща, които можем да искаме, обаче много неща, които може би в главата ни спират да стигнем до тях, което е тревога. Няма е оная имагинерна мечка, която да седи там и да реално да ме спира и аз да мога да я преборя и да знам, че след това всичко е наред. Значи аз също съм си мил краставиците. Само казвам. Важното, което разбрахме Веро... тази вечер, Любо Бабуров си мие краставиците. Добре. И доматите. Страхотно. Според мен това са важни неща. Anyway. По-добре с сода, аз доколкото се информирах. Да, каустик. Обратно към вашите по-добри въпроси. Защо няма скоби? Поне не зная да имам
Жени, серени убийци. Всъщност има две причини, при които ние повечето хора не знаят, че има. Де факто има много жени, серени убийци. А именно, да. Браво! Не знам това браво за тях ли. А причината, основната причина е, че за да... Това наистина е по-добрата част от... Страхотно. Цялата е страхотно. А жените, серени убийци, тук разбира се, Светлина знае много повече от мен, но понеже аз трябваше да проуча мазето, там ми се наложи да проуча и двете. Защото според мен е човекът е чудовището, не е мъже или жената. И понеже мъжът очевидно е физически по-силен, неговата агресия, неговата патология може да се прояви по-очевидно. Жените се адаптират спрямо това, че те са физически по-слаби и съответно голям процент от жените, които са серийни убийци, много често се насочват към хуманитарни дисциплини на реализация. Старчески домове, медицина и въобще. Сексист. И това... Всъщност, нека да съм сексист, то това е тъпо за мене. Аз съм прецакан. И ако в един момент се озова старчески дом, със сигурност живота ми ще бъде прекратен от най-вероятно от жена с принцовка. Но шегата на страна, това е абсолютно, абсолютно 100%. И между другото, една книга, аз споменах Стивън Кинг. Стивън Кинг е една от най-добрите му книги, Мизери. Всъщност герой, главният точно, втория главен герой, нали, очевидно писателя, който много страда, но антагониста в книгата, между другото, това е една от малкото, сега ще бъде политне коректен, Мизери е една от малкото книги, които създават обстоятелства, при които ние бихме могли не просто да оправдаем, а да препоръчаме насилие над жени. Ани Уилкс е чудовище и ако аз съм в една стая с Ани Уилкс и имам шанса, бих и прерязал гръкляна. Но тя наистина е чудовище. И тя не е чудовище, което е хиперболизирано. В много случаи има жени, които просто го правят толкова под масата, операционната примерно, че ние не разбираме наистина за тяхното съществуване. Всяко човешко същество се адаптира спрямо своите способности или неспособности. Една жена не може да ти издебне в парка. Тя няма да има тази успеваемост, каква че има някой като Тед Бънди. И тя просто се адаптира спрямо своите физически характеристики към други дисциплини, специалности, браншове и така нататък. Специализация. Тясна специализация. А би ли изпитал удоволствие, ако и прележи гръкляна? Би ли изпитал удоволствие? Бих изпитал какво удоволствие да прележи гръкляна на Ани Уилс? Конкретно да. Не, аз бих изпитал удовлетворение, че съм се отървал, но не бих казал, че бих изпитал удоволствие. Нямам такива морбидни фантазии. Благодаря, че ме подхлъзна, не се подведох. Да, момчета, все още не. Все още не, няма за да го резерваме. Да, между другото, колкото и да е странно, да, аз наистина нямам такива фантазии, но понякога фантазирам, когато трябва да пиша и ми се налага. Но според мен това, тя Светлина много хубаво разказа именно за садизма. На този етап садизма не е чак такъв силен фактор в моята глава, но на този етап ще видим. До края на вечерта какво ще стане? Дай му време. Каква е връзката между страха и смеха? Защо те са близки? Ако са? Въпросът е зададен от Anonymous, защото явно това е важно да сме анонимни. Страха и смеха. Ами, усмивката се появява като социална усмивка при бебето края на първия месец. И тя има за стимул, има за цел да предизвика реакция. И ние знаем, че понякога децата, малки деца, ако наблюдавате, но ако следите и себе си, понякога има ситуации, в които нещо ни притеснява, може да бъде непознат. Това е, страхът от непознатия е също нещо, което е много характерно, важно да се види към 8-9 месец, детето да почне да се страхува от непознати. Тази усмивка, ако я пренесем към страха, понякога ние се опитваме през усмивка да обезвръжим някого. И смеха може да бъде един вид маскиране на онова, което за мен е страшно, за да се справя с преживяването си, малко да го трансформирам в противоположното, за да мога да го владея. Не знам дали по този начин отговарям. Това е логично, то важи и за киното. Mm-hmm. Ние много добре знаем, че има хорор, пародии, има филми, които се присмиват привидно на ужасяващото. Даже има филми, които са толкова пократително екстремни, че стигат до карикатурност. Един новозеландски режисьор, Питър Джаксън, прави едни 3 филма в ранната си кариера, които хората, които харесват Джон Толкин, най-вероятно няма да възприемат въпросните филми, защото в тези филми
Има такава абсолютна екстремност на кардинална, на натурализма, на отвращението, за което и Стивън Кинг говори, че то е превърнато в пародия, то е адски смешно и забавно за хора като мен, може би, не за всеки нормален човек, или по-скоро за всеки ненормален човек, но смятам, че е точно това, което и Светлина каза, и то работи много добре в художествен аспект, основно в киното, но не само. Има на времето, 19 век, един така наречения театър на Гран Гиньол. Това е нещо като експлойтейшън театър. Все едно си представете филмите от 70-те и 80-те години с екстремно насилие, което до такава степен е изведено в крайна форма, че може да забавлява с абсурдизма си. И това е, според мен, нова форма на адаптация. Усмивката. и двамата, между другото, казахте неща, свързани с това, че страхът е функционален. Нали? Смисъл, mm-hmm. страхът, нали, в крайна сметка, ако липсва, е някаква форма на патология. Нали? Страхът може да ни защити под някаква форма и така нататък. Но, нали, в крайна сметка, страхът е нещо, което всички ние виждаме и като ирационално, нали, някаква ирационална реакция на някакви стимули. Примерно, нали, са има серия в случаи, в които не ти изпитваш страх, ама баси, не знаеш защо. Нали, смисъл, да, може да е някакъв супер безумен случай, типа сега като си тръгвате от тук, в парка, не навсякъде е светло и ще изпитате някакъв страх. Са, това какво значи? Нали, смисъл, той полезният страх ли е това, или е страха, където просто да кажеш, бе, стия глупости, са, не може от всичко да ме шубе. Тоест, трябва ли всеки път да се доверяваме в крайна сметка на страха си? Трябва ли да подаваме някакво действие, което все пак да ни обезпечава физически, тъй като има някакъв страх, това е някаква еволюционна адаптация, или все пак има легитимни начини, по които казваме, добре, нали, тук е страх на страх, сега това е тъпо просто. Нали? Смисъл, това очевидно е чучур. Нали, не, чучур. Не е човек, който плюе. Не знам, в смисъл нямам. Много фройдиско ли обрал? Усмивката. Нали си чувал естествено за облога на Паскал? Да. Да. Just in case. Дай да вярваме, пък какво стане. По линия на метафизиката облога на Паскал, по-скоро според мен е автогол, но според мен, когато евентуално може нещо да ни оплаши, по-добре е за всеки случай да ни е страх. Mm-hmm. Това е моят съвет. Нали? Не казвам, че трябва да за всеки това да важи. Особено ако си сам в парка и чуеш някакви странни звуци. Тоест ти по-скоро при облога на Паскал си on the safe side? Mm-hmm. В конкретния случай. В ония божествения случай, какъв не. Какъв ти си ти, Бога Иванов? Противоречи. Светлина? Контекста, което, mm-hmm. което винаги е при емоциите. Да. За да разберем как някой се чувства и да разберем как самите ние се чувстваме, трябва да си дадем сметка за контекста. Нещо извадено извън контекста реално е частично знание. Ако го мислим като интуиция, което всъщност означава, че сме успели много бързо да преработим някаква информация, да свържим с предишна информация, която имаме, така че тялото да започне да се задвижва това преживяване на страх, склонна съм да се съглася с Благой. От друга страна, за да не сме в целия този ужас, че някой идва, да предприемем някакви действия. Се огледаме чучур ли е, не е ли чучур? Да. Най-лошото, чучур. Не го коментирайте, защото това само ги кара да правят повече такива. Ох! Това е малко като с фейк нюз. Фейк нюз. Бого Иванов, Тръмп сапортер, между другото. Така. Има въпрос от Иван, който е на английски. Което е интересно. How to consciously identify and embrace a fear and thereafter channel the energy towards something? Тоест, как съзнателно да идентифицираме и да възприемем страха като нещо, чрез което да можем да, нали, да опосредстваме в крайна сметка някаква енергия към нещо. Тоест, може ли той да е продуктивен за нещо, това страх, аджиба? Освен, нали, кое да спасяваме от чучура. Нали? Тоест, може ли... Чучура е най-лошото, всички знаем, но има ли нещо, което, нали, може да води до продуктивност, може би в някакви по-банални ситуации? Чучура. Разбрахме за чучура, нали така. Има ли нещо в страха, което води до продуктивност? Точно така. Да. По принцип, това му да, е идеята. Това му е работата. Да.
Но не само при чучура, смисъл това е... По принцип, работата му е да запазя себе си. Това му е работата на страха. Тук една скоба. Защо когато се опарим викаме, защо когато ни е страх пищим? И някои хора, нали, много различни интерпретации, но една от основните причини е, че когато сме оплашени, нададем вик. Това, разбира се, от една страна може да е неконтролирана реакция на тялото, да, но защо? Това е еволюционната функция. Някои казват, защото ако те напада някой, ти му изкрещиш, може да го оплашиш, да го сепнеш. Ако е Джейсън Ворхис, ние ще няма го сепне. Обаче, потенциално би могъл по този начин да подадеш сигнал на всички останали от групата. На останалите маймуни. На майка си. Първият сигнал е на майка, да, си. Майката, на толкова, е, майката, движи. Майката. И това не само, че може да предупреди останалите да се предпазят, то може да доведе помощ при теб. Или правилно казано, на майчината фигура, защото няма значение дали е майката. Но тази възможност за сигнализиране, дали ще е през вик или през някакво, през плач обичайно при малкото бебе, дава идеята на онзи, който може да осигури защита, имам нужда от теб. И тогава, когато майчината фигура откликва, връзката се случва. И тогава, тогава аз знам, че като звънна на майка ми, тя ще дойде, нали, на еди колко си години, ако имам нужда. Ако това се е повтаряло достатъчно често и тя е реагирала съответно на ситуацията, т.е. на мен е навикала голяма си или на 3 месеца само успокоявай, после ще знам, че има хора, това ще го пренеса от майка ми към други хора в живота ми и ще знам, че като си викам, защото ме е страх, хората ще ми помогнат. Това от една страна. От друга страна имаме този вроден страх от как се казва, остри звуци, обаче не, това не е добрия термин, който всъщност е в рефлекса на стряскането. Нещо се случва и ние естествено реагираме така с готовност да възприели сме заплахата и издаваме обичайно някакъв звук. Аз се сещам за Албърт. Малкия Албърт. Малкия Албърт, да. Да, гугълнете малкия Албърт, да. Плашещо. Вече не се правят такива експерименти. Да. Не е етично. На него са го научили просто да страхуват плюшени играчки. Да. Брутално. Чрез звук. Да, защото са искали да докажат, че всъщност страха може да бъде научен. Не знам, майка ми живее в Берлин, така че аз само пищя при всякакви неща. Защото няма смисъл. Е, защото емигрант. Може да се обадиш обаче. По WhatsApp. Еми? Тук има един въпрос, който е свързан с един въпрос, който и аз имах към вас. Именно смелостта, дете ли е на страха и ако трябва малко да го разширя просто това нещо, тъй като и ти го спомена това, че в крайна сметка страха е... някаква форма, в крайна сметка, на себесъхранение, неща и така нататък. Но не е ли в крайна сметка безстрашието не само патология, а и просто някаква реакция на страха, която въпреки, че те е страх, ти въпреки това правиш това нещо. В смисъл, ти си смел, въпреки, че те е шубе на смърт, нали, ти въпреки това правиш тези неща. Тоест, то не е задължително нещо, което е нали, негативно в смисъл на това. Имаш неспособност да възприемаш страх, а по-скоро въпреки този страх ти отиваш и вършиш работата. Това е смелостта, към него се стремим. Той обаче не е липса на страх. Защото при смелостта аз разпознавам стимула, преживявам емоцията, давам си сметка за нея или в някаква степен и полагам... мисля, т.е. уча се от опита си и, и правя целенасочени действия, въпреки че ми е трудно да направя, да постигна целта, която искам. И този компонент на мислене и фокусиране на усилията, реално той е проблематичният, понеже липсва при липсата на страх. А може ли тук аз да питам, може ли кам, че ако смелостта е някакъв контрапункт или резултат, реакция на страха, то липсата на страх и то патологичната е някаква форма на безразсъдство. Абсолютно, да, абсолютно. А това майче не стана много добре ясно. Проблема на липсата на страх е, че освен, че хората са импулсивни, освен, че така, не мислят за последиците, те не се учат от опита. Това означава, че ако едно дете има наистина липса на страх, то ще продължи да се качва на тази най-висока част на площадката, въпреки че предния път е паднало и си е счупил ръката и е имало така доста сериозни последици за всички в семейството. Нормативно, като ми се случи нещо, което е неприятно,
Аз това си го научавам. И това е способността да се учи от опита. Така, така го наричаме в психологията. Тя липсва при психопатите. Нали? Там една и съща грешка може да се повтаря. При някои психопати, защото в крайна сметка психопатите не са не един единствен образ, както и ти го показа. Някои са шармантни, други не са толкова успешни. Тук е пълно. Е. Как се обяснява страха от това, че можеш да скочиш от високо, макар да знаеш, че рано няма да скочиш? В смисъл, става въпрос за страха от високо, в смисъл на това, че ти можеш да скочиш и имаш този уклон да скочиш. Тоест, ти се страхуваш в някакъв смисъл от това, че искаш да скочиш. Не знам дали сте го имали това. В смисъл, аз релейтвам към този въпрос, защото... Привличаш се и също не би го направил. Ти стоиш пиелно на ръба на нещо супер високо. Нали? Пиелно стоиш на сета, нещо високо. Идва ми само думата чучур в момента. Нали? Така че дайте ми някакво време. Нали? Пиелно буржал араб. Нали? Отшил си точно най-отгоре на този ужас в Дубай. И съответно ти стоиш на ръба и си такъв... Мога. Нали? И същевременно с това нещо, хем имаш тоя уклон да се случи, хем те шубе от него. Мисля, това е ли, има ли някакво обяснение за този феномен? Възбуда според мен е обяснението. Мисля, малко в... Нали... То не е ли се, но това е нещо, което е нещо ново. Аз споменах за експириенс, изживяването. Нещо абсолютно ново, супер противопоказно, не препоръчително. Обаче надниквайки, не искам да реферирам към Ницше, обаче наистина, надниквайки надолу, ново изживяване по някакъв Безната. Начин. Безната. Да. Очевидно. Не знам, аз тук само спекулирам, не знам, нямам представа. Този въпрос е много труден, който го е задал, браво. Браво, хора, браво. Ще браво. Го гугълна. Да, аз... Тоест ти знаеш отговора и си питал, така ли? Седни си. Най-ви обичам вас. Малко по-позитивен въпрос. Доколко успешно се диагностицира психопатията при деца, при които се наблюдава липса на страх? Така, въпросът е много готин. При деца говорим за проблемни личностни черти. Очаквайте скоро новата книга по книжарниците. Проблемни личностни черти, така евфемистично, защото не говорим за психопатия преди 18, така или иначе психопатия като термин, като диагноза не съществува, диагностицира се антисоциално личностово разстройство. При деца тези характеристики могат да бъдат налични, видими, измервани. В България имаме извадка много голяма, която сме оценили в масовите, така, деца, не в клиника, искам да кажа. И могат да се различат чертите от възрастта на детската градина, да е налично липсата на страх, обаче тя сама по себе си не е достатъчна. Необходимо е да има липса на емпатия, т.е. съпреживяването на чувствата на другите. Аз виждам, че Благой му е много гадно. Обаче това в мене нищо не събужда. И продължавам да си пия питието, ти можеш да си плачеш и нищо. И когато тази коравосърдечност, тя е много свързана с липсата на вина. Защото аз правя нещо, бутам те или там каквото си реша, няма моралната задръжка. И когато няма когато няма чувство на вина, няма разкаяние, няма нищо, което да спре агресията. А при психопата всъщност характеристиките на психопатната личност са това, че в междуличностния стил, или т.е. как се свързваме с другите, е по един много експлоатиращ начин. Ти го описа. Искам нещо, взимам си го. Сега веднага. Нали? Малко през посоката на импулсивност и през едно такова хищническо желание също да доминирам в тази липса на емпатия, която е коравосърдечността, и в поведението, което обичайно е доста несъобразено с нормите. Освен в ония случаи, в които психопатите имат доста висока интелигентност и реално са на високи позиции и могат да си правят това, което правят, или абсолютно незабелязано, или дори да бъдат адмирирани, или дори да управляват. Това между другото е свързано с един от другите ни въпроси. Доколко в крайна сметка
страхът е свързан с садизъм и мазохизъм. Защото ти направи тая връзка вече, защото се отнася до диагностика там, при деца и така нататък. Тоест, то е някакъв пакет, така ли? В смисъл, ако ти имаш липса на страх, ти си по-скоро тоя гай. В смисъл, има по-голям шанс да си садистичен, има по-голям шанс да си склонен към насилие. Еми, за жалост така върви линията, защото липсата на страх е свързана умерено с озлобеност. Озлобеност е една характеристика, която означава, че аз нанасям вреда на другия, поемайки също и личен ущърб. Аз ще ти направя нещо, ще пусна в мрежата нещо гадно за тебе, въпреки че отдолу ще пише Светлина Колева. Не де. Нали, много гадно би било. Обаче, ако го направя анонимно, ти няма да знаеш, че съм аз. Пак не де. Тогава, добре. Няма не де. Това нещо, а оставете ме да си кажа, значи, се нарича в психологията съотношение полза-цена. Обичайно, добрите, така, онези агресори, които са развили качеството на емпатията, което е когнитивният компонент, да мисля за твоите мисли, за твоите чувства, да могат да предвидя какво ти ще направиш, ако това го могат добре, по-вероятно е да намеря начин, в който да пусна този коментар анонимно. Нали? Тогава ще ти навредя, ти няма да знаеш, че съм аз, пито платено. Тоест, това е свързано с някакъв theory of mind, така ли? Абсолютно theory of mind, която се развива от 4 нататък. Обаче, полза цена, точно така. Ако не ме хванат, ползата съм си изпълнила, цената е много малка. В озлобеността винаги има цена, която аз плащам. Тя може да е социална, може да е друго някакво неудобство, обаче винаги има някаква вреда за мене самата. А те вървят така, да се върна пак на скобата. Липса на страх, озлобеност. Озлобеността е най-силният личностен предиктор на садистичните наклонности. Което пък е свързано с това, че аз преживявам главата си някакви несправедливости, които са ми се случили, руминирам върху тях, мисля си как можаха така да направят и правя нещо гадно на някой друг, самата аз понасяйки тази, плащайки част от тази цена. И това е свързано с садизма, защото там ще те унижат и ще ми кажеш, може да ми кажеш нещо веднага, може да се сбием, това не е, но теоретично е възможно. Аз лично не бих, в смисъл. Тук има един въпрос, който е свързан отново с таксономията на страха в някакъв смисъл. Подозирам, че е едно от нещата, които Благой изпитва относително често. Къде в света на страха позиционираме така нареченото FOMO? Fear of missing out. Що точно аз, брат? Ще бъда кавалер и ще отстъпя. Fear of missing out е... Нали, да. Серия приятели излизат някъде и съответно ти си така фак. Нали, исках аз да ходя на бар. На мен това проче, ми се случва. Случва често, но то е някакво много банално. В смисъл, аз мога да отговоря, но то просто не е интересно, защото обикновено това ми се случва, когато трябва да си имам да свърша нещо, което е изцяло лично мое, никой не го изисква от мене. Защото аз много мразя да се прибирам работа вкъщи. Работа си, работа вкъщи си, вкъщи, обаче много често вкъщи правя неща и много пъти ми се е случило. Отиваме някъде на разни хедонистични занимания да вършим и аз съм такъв, не, аз трябва да си свърша нещо, ама то пак казвам, то по-скоро е банално. Не ми е драма. Това изобщо страх ли е това? И не мисля, че е страх. Не ми звучи като страх. Аз се чудах точно какво е това. Как се чувстваш ти? В смисъл, как като страх? Не, според мен това по-скоро е някаква форма на егоизъм. Искам да облажа и аз, що само те ще облажат. Грубо казано. Ти в момента чакваш ли го за тая психоанализа? Мога да ме анализираш. Не. Okay. Но обаче според мен е... Никакви пари не съм взела днес. Да, обаче е инфантилно. Въпрос на време. Особено в по-късна възраст е инфантилно, защото ти всъщност трябва да си приоритизираш нещата. Тоест, дали ще отидеш тази вечер, петък вечер да се напиеш, ще бъде супер весело. Колко петък вечери си имал до сега? Не знам, аз нямам идея. Милиарди, както кажа на моя познат. И колко неща, като теглиш чертата в края на годината си свършил, които реално ще ти донесат някакво постфактум удовлетворение, и аз вече клоня към второто, предполагам, че съм, както обичам да казвам, егенясал. Егенясал си. Когато си егенясал, означава, че си се понаситил и имаш нужда да приоритизираш нещата в живота си. Това е. Но не бих казал, че е страх. Егенясал е най-гадната дума, която съм чувал. Доста тъпа, да. И аз не съм фен. Предлагам ви да приключим с два финални въпроса.
Един от тях е свързан с отново естеството на България, но той е свързан с мъжете. Защо мъжете имат нужда да търсят... Anyway. Болезнено вярно. Защо мъжете имат нужда да търсят страха повече и да поемат безразсъдни рискове от жените? Why men's life are shorter? Искаш да ме подхлъзнеш, очевидно. Що сме толкова прости, бе? Защото хормони. Окей. Okay. Абсолютно логически отговор ще дам. Мъжете са склонни към безразсъдство, според мен, поради факта, че те взимат за даденост своето физическо преимущество на жените. И тук не говоря изобщо за неща като домашно насилие и прочие, които са сериозен проблем. Говоря за това, че ние си мислим, че само защото сме по-здрави и тегави и жилави, можем да издържим повече. И това, разбира се, е глупаво. И ние много често правим глупости. И между другото, доколкото знам, статистиката показва, че е по-голяма вероятността да умреш от случайни тъпи инциденти, ако си мъж, отколкото ако си жена. И също така, статистиката показва, че ако умреш по време на работа, е по-вероятно да си мъж, отколкото жена. Според мен е свързано с тестостерон, с анатомия и с това, че трансжените не са жени. О, казах ли го. Искам да кажа, не, окей, това беше очевидно тролене. Не беше. Но искам да кажа, че това, че ние по презумпция се смятаме за по-силни, ни дава една такава, един карт-бланш. Стига, бе, стига, бе. Това ме... Да, аз се чувствам като у дома си. Тук, защото Любо каза, че от самото начало на рацио, но това е последното ми участие. Аз съм канцелиран от днес. Но не, майтапа на страна, ние наистина взимаме на зададеност, че сме по-силните и това според мен е причина да сме доста по-глупави понякога. Нямам какво да кажа. Бе, изключае аутрайт мненията на Благой Иванов, с които рацио се дистанцира и е страшен бастун. Едно от последните неща, които между няколко пъти видях по питане, нали, каква е историята за малкия Ханс? Какъв смисъл? Не, за малкия Албърт, може би. Или за малкия Ханс. За Ханс пишеше. За малкия Ханс, добре. Каква е историята, да разкажа историята? Да. Ами малкия Ханс... Прочетете, между другото... има го на български издаден случая. Малкия Ханс... Едно сравнително щастливо дете. Живее си във Виена с майка си и баща си. Сега проблема е, че те и двамата са били се интересували от психоанализа. Ходили са в средите... Фройд тогава е организирал едно събиране... Аз го казвам, все едно съм била там. Но организирал е всяка, мисля, че сряда, събирания в къщата си, в които така са дискутирали психоаналитичните идеи. Та Ханс... Нормално дете до един момент, в който около 3, майка му казва, че ще му отреже пениса, защото той защо се пипа. Защо му казва това? Защо му го казва? Той се пипа. Та да има. И тя така му казва. И същевременно му казва, той когато я пита, ти имаш ли също пенис, нали, тя го пита, питат се на Вивимахер на немски, онова, което прави пиш-пиш, и майката отговаря, да, разбира се. Което в фантазията на детето, и което е абсолютно характерно за децата на тази на около 3 години, е, че всъщност единственият орган, който важи, е мъжкият орган. Нали, всички имат пенис. Особено майката. Нали? Майката като много важна, тя трябва да има този атрибут, който те прави да си съществен в света. Та, на малкия Ханс майката появява се тази заплаха от кастрация, която за него тогава обаче не звучи реалистична. И същевременно много така засилено любовно чувство към майката. Той иска да е в леглото и бащата го избутва. Майката и бащата се карат за това, че Ханс, майката го къпе, докато го къпе как го пипа и всичките тези преживявания. И от реакцията на бащата, който спира постоянните контакти в смисъл домогвания на Ханс до майка му, направо не смея да погледна назад какво има. Става по-зле. Не, okay. Започва да се появява този страх, който се трансформира в... Нали, той се появява, манифестира се като страх от коне.
Това, което знаем от теорията на Фройд, което го има също и в сънищата, е, че имаме едно съдържание, което е онова, което преживяваме или което виждаме, което зад него има едно скрито или латентно съдържание. Тоест, те са два пласта. Едното е симптома, а отдолу е онова, което всъщност е действителният страх. Майкато те гледам как гледаш, не го обяснявам добре. Не, описвам се. Аз го разбирам, между другото, което предполагам означава, че имам тежко детство. Не, между другото, не мога да се припозная в историята, но е супер интересна историята. И този страх от коне започва постепенно. Нали? Да не искам... Видях един кон, който падна. След това не искам да излизам никъде, ще дойдат коне. Всичко е съчетано с фантазии за това как всички имат пениси, някои пениси са смачкани и на Ханс му се ражда сестричка. И тук идва тежката ситуация, в която реално съществуват хора, които нямат пенис. В смисъл това е, нали, звучи нереалистично, някой може би сега да си го мисли. Никакъв шанс. Но тогава Ханс за първи път се сблъсква, вижда сестра си, която е къпят, и той пита къде е нейният пенис. Не му отговарят нищо, защото преди това му продават историята, в която сестрата е донесена от лекаря. Тоест подкопано е доверието към родителя. Въпреки, че той вижда лекар, не лекаря, глупости. О, коня? Штъркела. А, окей. А коня какво прави? Коня е ефемизъм за бащата, който Фройд открива, защото коня има тези неща, как се казват, наочници ли се казват? Които капаци, точно така. Тези капаци и юздата в устата, всъщност, според тълкованието, са атрибутите на бащата, който има очила и брада. Ага. И сега звучи се едно нещо, което си измисляме, но в ситуацията, в която има човек, който няма пенис, кастрацията е възможна, т.е. е възможно майка ми да накара наистина доктора да ми отреже пениса, защото аз вече имам доказателство, че има хора, които нямат пенис. Аз продължавам да се пипам, същевременно желая на баща ми да му се случат ужасни неща, да го премахна. И това няма как да се справя с него, освен да започна да се затопорявам на едно място, което обаче това място, и тук е бонуса, той е вкъщи до мама. Аз не мога никъде да ходя. И тук е нещо, което гениално, което Фройд е открил, то е вторичната полза от болестта. Тоест, през тази фобия се постига частично удовлетворение на един импулс, който иначе не може да бъде така доброволно или прият, възприет, удовлетворен в нормалната ситуация. Ако аз не се страхувам, няма да ми дава да бъда толкова до майка ми. Но понеже се страхувам, това е обяснението за това, защо можеш да прекарвам време само с нея. Ага. Люба е в ступор. Да. Това е, с други думи, което Светлина каза, това е ежедневието в Тайланд. Така и така ще ме канцелират, fuck it. Не. Хора, не знам какво да правя с тази информация, между другото съм по-объркан от преди и със сигурност няма спа и утре. Така че аплодисменти за нашите гости. Благо и Светлина. Хора, благодаря отново, че бяхте с нас. Това нещо абсолютно нямах нужда от него, но беше много интересно. Обогатяващо е. Благодаря отново, че бяхте на сцената на Рацио и до следващия път. Така. Добре, явно си задавахте въпросите. Благодаря или не съм сигурен, че ви благодаря. Но да, беше притеснително, но да, всеки си избира съдбата. Така, колеги от апаратната, какви неща имаме да споделим на хората? Както ви казах малко по-рано, имаме още едно събитие, което е този месец, което е Monsters on the Couch с Брайан Шарплес. Ще си говорим съответно за психопатологии, за вампиризъм и за прочие нормални неща от ежедневието. Най-вероятно не от политическото ежедневие, или може би. Които може би ще са ви интересни. Този път сме в София Лайв, защото очакваме да е дъждовно и гадно. Ако се каже, че не е дъждовно и гадно, ще съм много депресиран, защото исках да сме още един път в кинокабана, но не би. Също така, този месец е Нощта на учените. По време на Нощта на учените, на 30 септември, ще бъдем в чистилището.
което е ново местенце, близо до Стошна гара, нещо, където съответно ще направим първото ни събитие там, което ще е с фокус, чистота на въздух и съответно по какъв начин въздуха влияе върху здравето ни. Ще бъдем с доктор Симичиев, който ще говори за различните физически влияния от въздуха върху нашето здраве, кардиологично и съответно върху мозъка ни също. Ще бъдем заедно и с Боян Юруков, който ще говори за статистика и по какъв начин съответно ние можем да измерим качеството на въздуха и съответно колко може да се доверим върху различните статистики, които излизат свързани с качеството на въздуха. Така че ако се интересувате от такъв тип неща, това събитие пък е с вход свободен, може би ще ви е интересно, заповядайте. Също така, ако този тип неща, каквито са тия неща, които правим тук, събития, подкасти, видеа и така нататък с нашата насоченост са ви интересни и съответно искате да продължават да се случват, дайте ни пари за Бога. Нали, има серия начин, по които може да го направите. Единия начин го правите в момента, за което ви благодарим. Нали, идвайте на наше събитие, но също така ние имаме и Patreon и прочие други начини, по които може да ни съпортнете. Виждате сайта ratio.bg/support. Това, което прилича на некролог, всъщност всички хора, които ни подкрепят в момента, аз ви уверявам, че те са живи. Повечето. И са супер, нали, смисъл. Не, то не е важно, стига да си плащате, всичко е 6. Така че, ако имате уклон към наука, към етика, към този тип дискусии, които ние се опитаме да захождаме, нали, подкрепете ни. Това е качествено за нас. Като цяло ние присъстваме във всичките ужасни социални медии, извиняваме се, но просто се налага. Нали, Facebook, Instagram, проче, ние съответно нямаме TikTok и няма да имаме. Това не съм сигурен, че е забраво, просто сме стари и никой от нас не го разбира. Така че това може би е пак някаква патология. Не. И за финал, ако употребявате също съдържание, което е малко по-дигитално от това, което се случва тук, т.е. не да пиете с приятели, а да пиете сами вкъщи, можете да гледате нашите видеа в YouTube или съответно да слушате подкасти в SoundCloud, Apple, откъдето си взимате подкастите. Не. Т.е. ако имате нужда от повече съдържание от този тип, ние съществуваме и в интернет. Така че отново, хора, много благодаря, че бяхте с нас днес. Радвам се да ви видя навън. На чист въздух. Благодаря ви. Разбудила е тя човешко, дух човека.